132 години след блестящата победа на младата българска войска при Сливница по време на сръбско-българската война, сухопътни войски отбелязват раждането си. За да покажат своята подкрепа, празника на пехотата уважиха президентът и цялото политическо и военно ръководство на Министерството на отбраната. Президентът посочи, че българското общество очаква да има модерна и боеспособна армия, която да му дава чувство за сигурност и с която да се гордее. На всички е ясно, че трупаните с десетилетия проблеми няма да бъдат решени изведнъж с магическа пръчка. Нито за една година, нито с един бюджет. В тази ситуация много от вас, сигурен съм, се задават логичен въпрос. Как да продължим напред? Аз мисля, че отговорът е ясен. Ваш дълг е да продължите да изпълнявате своите задължения, да отговаряте на очакванията на българския народ по най-добрия и достоен начин, така както го правиха векове наред и вашите предци. Командирът на сухопътни войски, генерал-майор Михаил Попов, заяви, че най-големият вид въоръжени сили изпълнява нарастващите си задължения в условия на сериозен некомплект от личен състав и системно недофинансиране. Ние сме наясно, че икономическите условия наложиха съкращаване в инвестиционните разходи, свързани с придобиване и поддържане на нови отбранителни способности. Но всички сме длъжни да направим така, че българската армия и в частност сухопътни войски да получат адекватно на изпълняваните задачи финансиране. Във всички случаи ние ще продължим да се стремим да развиваме своите способности за изпълнение на задачите, произтичащи от мисиите на въоръжените сили. Началникът на отбраната, генерал-лейтенант Андрей Боцев, благодари на военнослужащите от сухопътни войски, които изпълняват професионално и безрезервно своите задачи и също като предците си знаят, що е дълг и воинска чест. От отговорните институции, политическото ръководство на Министерството на отбраната, изпълнителната и законодателната власт, зависи България да възвърне, утвърди, надгради своите отбранителни способности. За това разчитаме на прилагането на колективни и целенасочени действия от държавните органи на разум, отговорност и следване на националния интерес. С цел повишаване отбранителния потенциал на страната ни, очакваме да подкрепят с реални действия усилията на нас, хората под пагон. По повод празника на сухопътните войски, с заповеди на министъра на отбраната и на началника на отбраната, бяха наградени военнослужащи и цивилни служители за проявен професионализъм при изпълнение на служебните задължения.